Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Даниела Ангелова. В следващите 60 минути с продуцентът Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалните теми. В енергиен хаос ли е държавата, говори бившият депутат от Продължаваме промяната Радослав Рибарски. Как партиите ще привлекат вниманието на избирателите? Питаме политолозите доцент Антони Гълъбов и Борислав Ангелов. Какви са алгоритмите за действие при мигрантски натиск? Разговор в студиото с бившият министър на отбраната Ангел Найденов. Има ли дупка в държавния бюджет? Ще разберем от икономистите професор Ганчо Ганчев и Преслав Райков. Време да започваме. Ясно ли е кой точно преговаря с Газпром и защо все още отговор няма? Питаме бившия депутат от Продължаваме промяната Радослав Рибарски. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Защо ще получим ли отговор от Газпром, господин Рибарски? Вие вярвате ли в това? Моето лично мнение е, че отговор няма да получим. Разговори бяха водени от редовния кабинет. Кореспонденцията и опитите за някаква комуникация не дадаха никакъв резултат. Единствено настояване от страна Газпром да се плаща в рубли. И това едностранно изменение на договора не беше прието от българска страна. Страна по договора с Газпром е Булгаргаз, така че разговорите трябва да се водят от Булгаргаз. Защото днес не разбрахме много добре от госпожа Деница Златева дали Булгаргаз разговарят с Газпром. Тя каза, трябва да се води на по-високо държавно ниво. Което ще рече президент ли? И аз оставам с впечатление, че госпожа Деница Златева не е в разговори с Газпром. Тогава да видим кой реално е в тези разговори. Дали някой от служебния кабинет. Енергийният министър евентуално, въпреки че той вчера пък се затрудни да обясни каква е европейската схема за плащане, когато говорим за Газпром. Вие знаете ли каква е европейската схема? В Европа потенциално частните компании, които имат сключени дългосрочни договори с Газпром, не попадат под санкции, но в момента се вижда, че дори и тези компании имат липсващи доставки. Всеки ден по някаква причина се спират доставки. Ето днес Северен поток едно отново е спрян. Енджи, френската компания също има доставки. Това липсващи доставки, това веднага ги вкарва в едно неизпълнение на техните договори към доставчици. И няма ясен отговор там, когато говорим за Франция, защо? За Германия беше обяснено, ами трябва да направим ремонт точно тези месеци да. В рамките на един календарен месец. Ремонтите са оказват така доста често. Това нарушава точно в този момент, в който се нагнетяват хранилища в цяла Европа също. Нарушава графиците на нагнетяване в цяла Европа. И също така оказва влияние върху търсенето на борсите на природен газ. Сега какво е мнението на Продължаваме промяната? Ако приемем, че Газпром би могъл да бъде сигурен доставчик, но това, което чухме до този момент, сигурен ли е, трябва ли служебния кабинет при липсата на газ да плати по старата схема, след като отговор очевидно няма да получим за новите искания от страна на служебния кабинет? Ние винаги сме твърдяли, че имаме действащ договор, той трябва да се изпълнява. И идеята на тези дългосрочни договори е да не могат да бъдат изменени едностранно, било той с указ. Така че в тази връзка ние считаме, че държавата и Булгаргаз като компания страна по този договор трябва да се търси количествата, както и прави всеки ден, се изпращат графици, които обаче не се изпълняват. Когато видим, че този договор е изпълняван и може да се разчита, тогава вече може да се водят някакви други разговори, но през този период трябва да се разгледат всички альтернативи. За старата схема, тази, която стара от април месец, която предложиха Газпром, защото като че ли разбрахме някаква промяна в отношението на Продължаваме промяната към Газпром. Има ли нещо вярно от думи на господин Василев или не сме ги прочели правилно? Не, аз не виждам промяна. Едностранното изменение на договора не беше прието. Знаете, че и цяла Европа подлежи на санкции при плащане в рубли. Това беше ясно комуникирано.
и промяна в нашата позиция няма. Сметка К, след това превалутиране и всичко, което беше описано, поставя и едно плащане под риск. И арбитража на това плащане пък... Грози ли ни арбитраж за 2 милиарда лева, ако се окаже, че сега служебния кабинет плати по схемата, по която иска Газпром? Потенциално арбитраж се залага във всеки договор, но предстои да видим как ще се развият до край договора, как и другите държави в Европа ще завършат своите договори или какви мерки ще бъдат предприети. Аз лично избягвам обсъждането на един потенциален арбитраж. Това би навредило и на позициите ни в последствие. Всяка една дума на официални лица, това се използва срещу България. Да, всяка една дума. Имаме опит, Уви Горчев. Да, това е доказано и този опит трябва да... Господин Рибарски, обаче служебният кабинет казва, продължаваме промяната, предишното управление. Те са виновни за този енергиен хаос, защото нищо не са договорили, когато говорим за тези вече митични танкери с газ. Пак разбрахме днес от директора на Булгаргаз, че всъщност няма свободни слотове за ноември и за декември. Както се видя и при внезапното спиране от днес за утре през април, количества бяха договорени, LNG танкери бяха разтоварени, слотовете се търгуват година за година. За да има България слотове изтъргувани, запазени, през 2021 е трябва да бъдат запазени тези слотове. Тогава не е имало нужда. През април месец и следващите месеци се намираха слотове на вторичен пазар и именно по този начин бяха доставени предишните кораби. Слотове бяха подсигурени за количествата, които бяха договорени от служебния кабинет. Добре, защо служебният кабинет не подписа тази оферта? Нали, тя беше ангажираща, офертата за 7-те танкера. Изключително кратък период беше преди встъпването в... преди издаване на поста. И именно това наложи да се изчака редовния кабинет да вземе това решение. Но слотове бяха подсигурени. Защото в един момент чуваме много такива упреци от страна на анализаторите, на служебния кабинет не му е това работата. Трябваше редовния такъв да подсигури всичко, да подпише договорите, да подсигури танкерите и слотовете, така че хората и бизнеса да бъдат спокойни пред идващите месеци. Видяхме, че служебния кабинет свика кризисен щаб и оттам се очакваха някакви други решения. Такива не последваха. Нямаше, аз поне не видях друго решение, освен провеждане на акционни и търгове, които отново доставят природен газ на борсова цена. Сега да се търси газ от месец за месец, това добър вариант ли? Ами, не е добър вариант. Дългосрочните договори са най-добрия вариант, но такъв имаме само с Азербайджан. А там може ли да договорим по-голямо количество над 1 милиард? Ами, потенциално могат да се водят такива разговори, но нека първо да подсигурим и този 1 милиард да идва в пълен обем на цената, която е договорена. Именно завършване на връзката Комотин-Стара Загора. Имаме уверението от служебният министър, да, архитект Шишков, че на 1 октомври вече ще потече газ. Строителят би обещал 10-15 септември връзката да бъде завършена. Вие бяхте ли подведени в този ред на мисли? Защото господин Петков говореше, че от 1 юли ще потече газ. Е, не се случи. Когато предишната кампания, когато провеждахме, аз лично, аз съм избран от Стара Загора, посетих и видях на какво ниво е строителството. Тръбата не беше положена, газоизмерателната станция беше на фаза на фундаменти. Когато беше прекъсната доставката на Газпром, през април тръбата беше положена и газоизмервателната станция виждаме, че през юни-юли вече е завършена, всичко е свързано и се надявам наистина министър Шишков да успеят да спазят този срок, но тези 6 месеца свърши адски много работа. Някой бавил ли, защото това разбрахме като че ли от министър Шишков, че бил Кирил Петков подведен, защото става въпрос тогава за Акт 14. Не мисля, че строителят, да речем, бавил ли е според вас? Не. Прогреса на работата се вижда за 6 месеца. Може да се съпостави какво е постигнато за 6 месеца и какво е постигнато... А предишна власт се бавила ли е тогава изграждането на интерконектора? Това вече трябва да бъде казано от специалисти, които да проследят графика на изграждане, какви
проблеми имало по време на изграждането, но реално проекта беше завършен в своята цялост по времето на редовния кабинет. Как гледате на обвиненията на ГЕРБ? Ето разбрахме иск за клевета. Тук става въпрос за 500 000 лева срещу господин Борисов. Делян Добрев и тук в това студио показа схеми, офшорки, каза, ние сме купували руски газ, само че с 30% наценка и всичко това отива в джоба на посредниците. Посредници, това са именно търговците, които са лицензирани да търгуват с природен газ в региона. Няма посредници, има лицензирани търговци, които участват в провежданите търгове или предоставят оферти и именно по този начин търгуват с природен газ. В изрисуваната схема аз видях, че се визират конкретни компании и изведнъж се появява някаква офшорка на ПП. Ако някой разполага с конкретно наименование на тази офшорка, нека го посочи. Много ясно са показани останалите компании с техните наименования. За мен това са чисти спекулации. Добре, а има ли конфликт на интереси, когато видим предишният председател на Булгаргаз, който беше допреди да стане председател на Булгаргаз, е шеф на Мет Холдинг, основният посредник? Мет е регистрирано на дружество за търговия с природен газ. Ако към този момент е предлагал количество и цена, която е удовлетворяла търсенето, но това вече трябва да бъде удостоверено с фактури и конкретните количества. Поискани са оферти от много компании в този период. А ясно ли е в този период, в който ние не получаваме газ от Газпром, дали наистина купуваме руски газ? Газ от Газпром. Ние купуваме газ, който ни доставят търговци, които са лицензирани. Дали те са купили от Газпром или са си доставили втечнен газ или под някаква друга форма, чрез слапови сделки са подсигурили този природен газ, ние не можем да кажем. Количествата и цената се договарят за природен газ. Това е. Няма произход на този природен газ, който да е заложен като условие. Сега какво да очакваме следващите месеци? Ще има ли газ и ако да, на каква цена? Когато разбираме от служебния кабинет, повтарям се, но е важно, че няма слотове и няма как да купят този американски втечнен газ, защото бил много скъп. Вие на каква цена договорихте тези танкери? Цената е с голяма отстъпка. Това е нещо, което беше договорено през юли месец с 30 долара отстъпка. Цена, която на борсите през август достигна рекордни нива 324 евро за мегават час. Тези цени бяха, оферти бяха обвързващи, така че тези количества потенциално можеха да носят и печалби на Булгаргаз като доставчик на тези LNG танкери. Слотове също бяха договорени. Тези слотове трябваше да бъдат използвани. А колко слота бяха договорени? За да бъде ясно, защото чуваме толкова различни мнения. По моя информация са договорени два слота, но разговорите за слотове се водят и на вторичен пазар. Компании, които са подсигурили слотове, също ги препродават. Сега какво трябва да направи служебния кабинет? Трябва ли да говори лично с Ердоган, за да решим тази газова криза? Защото и това го чухме. Служебния кабинет трябва да подсигури алтернативи. Това е. Ако смятат, че трябва да се водят разговори с Газпром, добре е да влезнат в тези разговори с някаква алтернатива, различна от това един единствен доставчик. Ние толкова години говорим за диверсификация, а виждаме, че алтернативите, които бяха подсигурени от редовния кабинет, бяха отхвърлени с лека ръка. Защо? Как се го обяснявате? Имате ли обяснение икономическо такова? Икономическото обяснение на мен ми бяга. Особено в тази ситуация, в която цяла Европа търси природен газ и цените бележат такива рекордни нива. Отново казвам, че Булгаргаз можеше и да спечели от тези количества, договорени през юли месец. Цяла Европа в момента, вижда се Северен поток 1, в момента прекъсва за един рехабилитация. Месец. Така че отново ще имаме рекордни цени на европейските борси и всички отново ще търсят природен газ, а ние отказахме 7 танкера. Има ли как да се оздрави Булгаргаз? Защото държавата за пореден път дава пари. Разбирайте, ние с вас, данъкоплатците. Булгаргаз не е дружество, което има нужда от
такова оздравяване. То трябва да започне да събира своите задължения. И днес беше споменато, че задължението на Топлофикация София е близо 400 милиона лева. И как да се случи, когато Топлофикация купува на една цена, продава на друга? В този ред на мисли, предложението на БСП как ви изглежда за мораториум на битовите потребители? Откъде ще се вземат парите? Имаше период, в който битовите потребители бяха компенсирани за високите цени на природен газ. Винаги един такъв механизъм трябва да бъде подкрепен с приход от някъде. Така беше направен и механизма за компенсиране на небитовите потребители, но там разходите, които отиват за компенсации, идват от увеличените приходи на държавните дружества в енергетиката. А сега приходи има ли от някъде, когато разбрахме вчера от онзи ден от финансовият министър, че имаме огромни проблеми, пари няма и дефицита ще бъде 11 милиарда за идната година? Аз лично съм учуден от цифрата 11 милиарда. Ние и в зала доста детайлно разглеждахме актуализацията на бюджета. Тогава госпожа Велкова беше също експерт, който в зала представяше и подпомагаше и в комисия дейността по разглеждане на бюджета. Тогава такива цифри не бяха съобщени. Сега изведнъж да се появят 11 милиарда, трябва да бъде обяснено за какво и откъде. През юли месец финансовия министър обяви излишък от 1,5 милиарда. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Радослав Рибарски. От Продължаваме промяната пред денят УНЕР. Сега следват рекламите. Ви останете с нас.